Здравейте хора, тествам някакви топоти тук отзад, някъде трябва ни по-добро осветление явно, доста по-добро, една стойка за зеления фон, за да мога да изчистам по-добре, но това са неща, които ще ги чисти за времето. И сега е време за Ultimate Team of the Season so far. Пиковете от Weekend League-та направих 20 тази седмица, по-точно миналата седмица. И сега ще си отворим наградите, да видим, ще извадим или нещо. След това ще добавя двата Team of the Season so far Deluxe гарантираните, плюс там от Rest of World гарантирания пак. Като доста голяма шанс имате да не ви се пада нищо, само да знаете. Тъй като ги прегледах преди малко, единият го беше отворил майка ми, пак без да гледам естествено. Да се изненадах и разбрах, че просто ние семейно нямаме късмет за такива работи. Той малко ви спомнах какво ще се получи от тия пакети, ама както и да е. Започва да видим какво става с Food Champions. Така, осветлението виждам тук, че трябва да е по-урно, ама за сега толкова. Така, Голтено траш естествено. Два плеер пика, двата джамбота, малко пари. Добре, започваме. Ронка ти къде си е? Ронката къде е? Айде, без ронката ще бъде. Така че тази карта е много добра. Особено за някаква турбо резерва. Финишинг 99. Така че... Карча се чуда ли не си взема облак. Защото имам достатъчно добри резерви. А този винаги може да си го купа, ако реша. Така че ще взема тъпи облак. Да мога първо за SBC до вечера, ако пуснат гарантиран, само за ултимейта. Общо взето, тъпик. Данчо Карвахал го имаме. Благодаря ви, EA. Аз Джуниор Моралеш. Джуниор Моралеш. Аз ще го взема само за гаврата. Ще го взема само за тъпата гавра. Като цяло отново траша в пик имам. Но ще си го взема за гаврата. Ще имам приятели, които са фенове на едни определени отбори, които когато играя френдли мога да го пусна. Какви неща правя само за някакви тъпоти да правя на френдлите, просто не мога да повярвам. Добре. Някакви тъпи пакети, от които не се надявам да изкарам нищо, но все пак. Нека да видим. Локаут. Кавани? Да. И започваме по-недобре. Една 88, която ще ни влезна в употреба със сигурност. Следващия Prime Goplayer пак. Тук го скипам, защото дори няма да е борт. Добре, Rare Player паковете 12-12, принцип да си хуй пакова. И дано. Също това може да го оставя, защото е борт. Бюрки и един Джеко. Това е доста добре. Един Джеко по-точно. Това що го ставих, аз съзнам. Серж Гнаври.
пак поне малко 8 тройки, 8 четвърки, тъй като аз имам доста високо рейтнати карти, да мога да не купувам и да даваме пари, което е важно в случая, но все пак искахме нещо да ни се падне готино, ама явно няма да е този път. Да го купи фитнеса. Защо ми се занимава да ви пазвам? Това направо го помпим хикшето, защото няма ни се падне нищо. Да. Special car ще го помпим бонус. О, не, да. Ето я. Сега да видим тук какво ще стане. Обикновен борд. Франция. Мандан. Не е Мандан, да. Руфие. Да. Имах сега да мине нещо наистина яко. Ти си антрейдал стопото. И да, жалко. И сега ни останаха двата глупи джамбо пака, които ще се надяваме да станат. О, това шампионска лига. О! Най-великият локаут в историята. А, Бруно Фернандес е пак 8-5, ама като цяло голямо разочарование. Добре. Боже. Поне 384, които в момента са скъпи. Ай, след малко се връщаме, където ще отворим двата тъпи пака, където ще ни стане много зле. Та, до след малко. Така, продължаваме с двата Deluxe Playera пака. И гарантиран от Restford пак. Преди обаче това да го отворя, или по-точно мога да, докато се отварят, да ви го кажем, мисля, че ще ми стигне времето. Не случайно изискването 8-6, не случайно, да, от петте топ първенства игра карти. Приятел си направи при мене първия пак от онзи ден, паднал със същия играч, на който на мен, аз вчера, на трима играч партито, в които бяхме, които си правим SBC-та, защото сме приятели, играем заедно в ранета и така нататък, обменя опит, ни се падна един и същи играч. EA просто са премахнали почти тотално паково какво да се падне и са дигнали и са кризнали дропа на траш картите, което за мен е, особено в края на играта, е изключително неприемливо. Ето го първият траш, който ми се пада. Изключително неизползваема карта. Така че за мен е Deluxe Team of the Season So Far Player Pack на два пъти е най-големия скам. Разбираме ние път да те тролне играта, както се казва, но два пъти
Аз се смятам за късметлия, между другото. В смисъл, извадих 3 години подред Вао Роналдиньо. От Мидъл пак си извадих Далглиш. Вадат доста карти. Де Йонг, примерно ми се падна тим на сезон от 8-1 пак. Още доста готини карти са ми се падали през годината. Така че за мен това означава следното. Пак лъка е изключително намален случай. А е края на играта по дяволите и хората се опитват да изкарат се повече и повече пари, което за мен е адски неприемливо. Ако бях оставили всичко да ни е на късмет, може би ще да има два пъти по-силни отбори за много хора. Видях ти трети играч, който ми се падна. Напишете под коментарите какво ви е харесало и какво не. Какво ви се е паднало по-точно и така. Това от мене, бай-бай!